Нека сега създадем нова база, ще я наречем Entertainment, в която ще създадем нова колекция Movies. Използваме use командата, за да сменим контекста към новата база. Новата база ще бъде създадена заедно с новата колекция при извикването на insert_one или insert_many метода. Нека сега извикаме insert_one метода, в който сме подали тялото на съответния документ. Така може да видим по респонса от тази команда, че тя е протекла успешно. Получаваме acknowledge true и ID-то на новосъздаденият обект. Сега може да извикаме show collections и може да видим, че колекцията Movies е успешно създадена в новата база Entertainment.